Здравейте и от мен! Този епизод го правим благодарение на нашите фенове, които ни предложиха да направим ревю на определени видове чашки. Естествено, ние не сме уникално подготвени и нямаме 170 вида чашки, но ще ви покажем най-често разпространените, най-популярните и ще ги сравним помежду си, ще обясним някои характеристики, кое, как и защо. Като ще започнем от приготвянето на нашото наргиле. В момента вазата има много лед, вътре има кола също, като ще използваме аромат не на лютеница, а просто съм го преместил в буркана, за да не гледам тези гнусни снимки. Аромата е на гази, газола или кола. И ще започнем с приготвянето на първата ни чашка. Аз докато го правя, как се казва, Коце? Това е така наречената Vortex чашка. Vortex чашка, той ще говори малко за нея. Тук даже е гравирано гази. Може да зумнеш малко да видиш. Оригинална гази чашка с гази тютюн. Сега ще сравним дали се представя толкова добре, колкото и другите чашки. Точно така. Моля да си изключите звука зад камера, ако обичате, фенове. Добре, докато аз ще слагам приготвя, ще започнем с... Мисля да започнем от тази, защото добре. С нея все пак слагаме тютюна. Какво ще кажеш за нея? Това е така наречената Vortex чашка. Може да приближите. Ето имаме и още един вариант. Обикновено се приготвя от глина. Както може да видите, има олейче, в което се поставя тютюна и едно шипче, което се издига нагоре. И в това шипче от неговите страни са сложени дупките, което при правилно приготвяне на тютюна ще предотврати изтичането на сокове в вазата и съответно няма да се развали вкуса или водата да стане кафява, зелена, червена, какъвто е отцветен тютюна. Така, плюсовете на тази чашка... Дай да покажа хубаво на камерата. Така. В момента слагам газолата в гази чашката. Така, плюсовете на тази чашка е, че е сравнително ефтина и може да се намери за около 5, 6, 7 лева, най-много. Приготвя се, както виждате, може да се приготви този вид специално, глинената чашка, може да се приготви с фолио. Не позволява стичането на сокове от тютюна в вазата и съответно другия плюс, който е за тази чашка е, че топлината се разпределя равномерно, тъй като тютюна е разположен в улея и улея се нагрява равномерно заедно с шипчето отгоре, което позволява съответно по-плътен аромат. Минусите на тази чашка, разбира се, че ако я приготвяте с фолио, може да попадне пепел от тютюна и това да вгорчи вкуса на сесията и после да се закашляте и да кажете, това не е хубаво. Абсолютно, аз също мисля, че най-големия плюс на Vortex чашката е това, че наистина е като легенче и задържа, също както фанела, задържа соковете в тютюна вътре, така че осигурява повече дим, по-дълготрайна сесия и по-наситен аромат. Това наистина е основното най-голямо предимство. И също така в нея слагаме по-мазни тютюни с повече сок, като гази, като аргелини и като фумари, например. Може да ми подадеш тази чашка, може да видите как е пакетирана. Прямо ли? Не, просто го показах. Идвам. Така, може да видите как е пакетирана. Самото слагане на тютюна трябва да е на около 3 мм под ръба на шипчето, за да може, ако приготвяте чашката с фолио или с друго устройство, например лотос, да няма допир на фолиото или лотоса до тютюна, т.е. да се осигури един поток на въздуха. Ето даже малко ще подобря. Дупките по принцип не трябва да се закриват, защото
закриете дупките, съответно потока на въздух отдолу надолу към вазата ще се влоши. И в момента направо я слагам върху нашото наргиле. Загрява. Другата често разпространена чашка, Киро ще каже за нея, защото тя е негова. Да. И той повече я ползва. Така, след като сложихме да се нагрява нашата Vortex чашка, аз ще връча наргилето на Косто. Това ще може да се разпали. Най-разпространената чашка, която я виждаме по нашите пазари и наргиле барове, е египетската традиционна чашка. Ето така, виждате, тази сравнително плоска, има и доста по-дълбоки от нея, като е характерното, че има няколко дупки, разпределени равномерно в средата на чашката. Като плюсове може да добавим, че е изключително достъпна, най-разпространена, най-широко разпространена е всъщност. Най-много се ползва. Подходяща е за по-сухи тютюни, в нея доста често сме пушили Алфахер, пушили сме в началото и Дубай Шатра преди няколко години. Тези чашки идват с всяко наргиле, т.е. като си купите наргиле, със сигурност ще получите такава чашка. Повечето са такива, да. И плюс е наистина, че са достъпни, широко разпространени и всъщност предлагат добро качество и добро представяне за цената си и за това, което са. Естествено, като минуси не са много издръжливи на изпускане, чупливи са, както всяка глинена чашка. Както всяка глинена чашка, зависимост разбира се върху какво е изпуснате, как падне и така нататък. И естествено, ако го пушите с по-мазен тютюн, който е с повече сок на поем, ще почне да се стича постепенно надолу заради дупките, които са в средата и ще отидат в вашата ваза, се нацапа наргилето и не е хубаво. И също така тютюна не се нагрява равномерно, тъй като ако сложите фолио с въглените на края, на ръба на чашката, тютюна в средата няма да е със същата температура, както тютюна в края. Ядрът не видим, има ли? Това ще му трябва време, да е? Може да подадем върху смукачката да се разпали. Не, в никакъв случай. Сега ще виж какви дробове има тук. Хора, я да пробвам. Добре. И третата, най-разпространена чашка, е също много разпространена и наистина, как да кажа, тя добави една нова величина в пушенето на наргиле. Е така наречената чашка фуния, която демонстрирам в момента. Както виждате, отново има улей. Прилича много на Vortex-а, само че при нея дупката е разположена в средата, което позволява потока на въздуха, ако вие приготвяте наргилето, директно да влиза в дупката и да се стича надолу, нали, да върви надолу по вазата. Също така идеална за приготвяне на мазни тютюни, аргелини, фумари, старбъс, който каквото има на разположение. Тютюна, ако пуска сокове, тези сокове се задържат, няма как да потекат и при приготвяне на чашката задължително се оставя малко разстояние под ръба и не се запушва дупката, за да може да тече потока правилно. Друго, минуси на тази чашка е, че тя е чуплива, както виждате, ако падне може да се чупи. Както и при другите чашки, ако я приготвяте с фолио, може да попадне прах и пепел върху тютюна и това да съкрати сесията. Но наистина тази чашка е нещо, което ние силно препоръчваме, защото вие ще се убедите сами, че наистина си заслужава. Отново е сравнително ефтина на българския пазар. Може да си намерите хубава читава чашка за около 10 лева, която да ви издържа. Ето, например, аз имам една чашка, която вече 2 години служи вярно.
и си я бях взел за 10 лева. Друг вариант на фънъл чашката е така наречената самсари с витрия. Както виждате, тя е направена от силикон и стъклена част, където се слага тютюна. Отново имаме тип фънъл с шипчето издадено нагоре и тютюна се пакетира по абсолютно същия начин. Тази чашка е създадена специално да бъде използвана с устройства за регулиране на топлината, който каквото има, Калаут, Родоман, Феникс, каквото и имате, това може да се ползва. Пасва идеално по ръбчето. Даже вижте, че като се захване, така добре пада, че в смисъл не мога да обърнете надолу, но в повече случаи е стабилно, дори да не го придържаме. Лотоса няма да изпадне, естествено, ако не го обърнем с главата надолу. Точно така. И също нещо, което ако ще може да пробваш, почва да се разпалва, просто лотоса не го бях нагрял хубаво. Също нещо, което много ми харесва, тя също е подходяща за пушене на мазни тютюни, които са силно напоени. Хареса ми това, се ми е много лесно. Не знам какъв е материалът точно, някакъв вид топлоустойчиво стъкло е като йенските. Лесно се ми е и не загаря нищо, но оставя тук да трябва да го чегъртам с някакви такива метални телчета. За разлика от това. Като изглежда се едно, не сме я чистили, а всъщност е много старателно мита. Нищо не загаря по повърхността, много е чиста, много лесно се почиства. Стъклото се ми е много лесно и не задържа никакви аромати в себе си от предишни пушения. Като благодарение на тези като реснички, които са, може да се види отблизо, много хора са запознати с тази вид чашка, позволяват да можем да разпределяме, ако слагаме повече от един вид тютюн, много прецизно. Тоест мога да сложа точно 3 деления от газито, да го смешам с 3 от някакъв друг аромат и 3 от още друг. И може много прецизно да се разпределят различните видове аромати, макар че спорно е, някой казва, че няма значение дали са наредени, дали са смесени. Почва май да има. И хубава чашка, сега гумата е много издържлива, не знам точно каква е, толкова устойчива гума е, много издържлива и плюсът също е, че нямате нужда от гумено уплътнение, тъй като тя си пасва много плътно и няма нужда от допълнителни уплътнения. Както може да видите в миналия клип, който направихме с тази чашка, обстойно ревю и направихме. Сега вече преминаваме към финалната права с някои по-нестандартни чашки. Това е друг тип чашка, така наречената Apple on Top. Тя е много интересна, за първ път тебе я видях тази чашка. Плюсовете на тази чашка е, тя е метална, отново има уплътнение от силикон, с което може да регулирате до каква степен искате да пасне чашката в вашето наргиле, или след това съвсем спокойно да я извадите, без да се опарите. От метал е алуминий и по устройство наподобява Vortex чашка. Само че е алуминиева. Да. Пакетирането е по същия начин. Идва друг плюс, който идва с каричка, която може да ползвате и за съвсем други чашки. Например, да си приготвите фънъл бол и да сложите с каричката отгоре и отгоре надолу. Например, аз си приготвям фънъл с тази скаричка. Идеята е да не ползвате фолио, но при тази скаричка, както и един от минусите на другите чашки е, че при приготвянето може и ще попадне пепел в тютюна. Ако ползвате някакви... Дупките са много големи, може да видите, дупките са много широки. Някои по-некачествени въглени. Затова Костито си е приготвил предварително и малко фолио, което е с много финни дупки, което го слага тук и което позволява допълнително разделяне между тютюна и въглените и по-голямо разстояние, така че не прегаря по-лесно. Пък и алуминия все пак има различни свойства от глината, т.е. топлината се разпределя по различни начини и по мои лични наблюдения
може би ако не внимаваме, тютюна изгаря по-бързо тук. Да, точно така. И един от плюсовете е, че тази чашка не е чуплива. Абсолютно. Нали, може да я изтървете, може да замерите някой, ако ви дразни, няма да се щупи. Да, издръжлива е, наистина. Да, минус също така може да отбележим е, че когато се нагрее и ако искате да я извадите, не трябва да докосвате металните части, защото много лесно може да се опарите и то сериозно. И преминаваме към последния вид чашка, който ще ви представя днес. Това е така екзотика на българския пазар, но аз съм човек, който обича да експериментира и да пробва различни неща. Това е така наречената обърната чашка, inverted bowl. Ние правихме подробно революция, нищо длъжни сме да споменем. Разбира се. При нея специфичното е, че тютюна го слагате отгоре, захлупвате го с фолио и в това отделение се слагат въглените, като при направата на наргилето вече вие може да регулирате степента на топлина, която да достига до вашите въглени. Ако искате да е много горещо, съответно ще приближите, но трябва да внимавате, нали, да регулирате добре, за да не се доведе до преждевременен край на вашата сесия. Минус на тази чашка е, че ако ползвате по-мазни тютюни, те съвсем могат да изтекат по въглените и да ги загасят. От метал е направена чашката, затова при изваждане трябва да боравите с някакви предпазни средства, съответно, за да не се изгорите. Аз какво да добавя за тази чашка? Аз още я помня от миналия път. Това, което наистина е интересното при нея е, че самата и форма, нали, прилича на пиратска кука, на тези, които са с едната ръка. Интересна е, както казах, екзотична. Тук си пише Caution Hot, т.е. да внимаваме, защото цялото е метално и ако някой тръгне много да пипа тук, най-вероятно ще се изгори. Има си едни звездички и може би са направени с цел да се регулира топлината и да излиза на някъде, защото ако е изцяло затворена структура, много бързо ще изгори тютюн и всичко, което е там. Оставено, както виждате, тя се регулира, който се показа, може да раздалечаваме. Ние обикновено слагаме по средата една коронка, ето така, или от другия тип коронка, които са, за да отново да увеличим разстоянието между тютюна и въглените, тъй като иначе изгаря прекалено бързо, твърде силно е, твърде остро и не е готино. Така. Това е за тази чашка. Сега има и онези плитките, ние не можахме да намерим нашата. Има плитка египетска фуния, мисля, че беше... Как се наричаше? Имаш идея? Онази плитката високата. И тя пак си е фанал. Тя пак е фанал, просто мисля, че се води пак египетска фуния, тъй като е плитка, висока е, събира сигурно на половина тютюн, колкото тук. Специфична и различна е, в момента няма как да ви покажем. Събира по-малко тютюн. За по-кратки сесии. За по-кратки сесии. Също на пазара успях да намеря глинен вариант на Самарис Витриятър, който го щупихме току-що тая вечер. За пръв път пушихме и се щупи. Тоест, той не се щупи само, естествено бутнахме го и се щупи. Интересна чашката, много добре се пуши от нея, между другото много добре се пушеше. За жалост минало време, ефтина е, глинена е, много готино се пушеше. Вече я нямаме, за да ви я покажем. Ще си вземеш нова. Ще си вземем нова. Мисля, че само може накратко да споделим и за газовата. Аз какво мога да кажа? Не консумирам често кола, тъй като спортувам активно и гледам да се ограничавам доколкото мога. Но тая вече си направихме едно прекрасно кола изживяване, тъй като във вазата има кола, има лед, в чашата има кола. Аромата е кола. Аромата е газола, кола. Пише, че е газола на газите, затова го казвам, че е газола. И тютюнът е много свеж. От гази не съм очаквал лош тютюн, естествено. Оправдава напълно очакванията ми, за първи път го консумираме този вид. Много свеж тютюн, пуши се хубаво в всичките чашки, в момента сме в Vortex-а.
с лотос, свеж тютюн, като сложим и някои други елементи в вазата. Вече по личен вкус, който каквото иска, каквото има да слага. Спанаци, ментички, ябълки, портокали, каквото иска, за да добави допълнително вкус и свежест към Абсолютно. неговата чашка и като за завършик може да се насладим на наргилето, което сме приготвили днес. Със сигурност, и знаете, винаги колата винаги може да се меша с всякакви цитрусови плодове, така че дори да сложите в чашката и да го избъркате с лимон или някакъв цитрусов плод или портокал или във вазата някакъв такъв, няма как да го бъркате и резултатът ще е винаги 6 точки. Един от моите любими аромати, който пробвахме на морето, беше кола на гази с череша на гази и беше наистина много запомнящо се чери кола. Да, беше наистина много запомнящо се изживяване. На мен лично ми хареса, така че го препоръчвам на всички вас. Ами това е от нас за този епизод. Благодарим за идеята, която ни дадаха в коментарите. Благодарим на всички, които са ни дали палци, продължават да ни дават, които сабскрайбват. Споделят идеите си в коментарите. Абсолютно, и до следващото видео. Ако имате идея какво може да подобрим, но в коментарите отдолу. Чао!